Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 1 април. Няма да бъде спирано подаването на руски газ за Балканите заради експлозията на магистралния транзитен газопровод Ананиев – Тираспол – Измаил в Молдова тази сутрин, заяви ръководителя на Молдова газ Александър Гусев, цитиран от Итар ТАСС. В резултат на взрива е разрушена една от трите тръби, по които се подава газ за Молдова и Балканите, но доставките продължават, заобикаляйки повредения участък по двата други газопровода. Изпълнителният директор на Булгаргаз Димитър Гогов потвърди, че страната получава руски газ чрез алтернативен газопровод. България е лидер по пониженията на безработицата в Европейския съюз през февруари с спад от 6,2% на 5,5%, сочат данни на Евростат. През февруари нивото на безработицата в еврозоната достигна 8,5% спрямо 8,3% за януари, а в Европейския съюз повишението от 7,7% през януари на 7,9% през февруари. Най-ниска безработица е регистрирана в Холандия 2,7%, а най-висока в Испания при ниво от 15,5% и Латвия с 14,4%. Седем страни членки на Европейския съюз регистрират спад на безработицата, а в 19 страни безработицата се увеличава. Само през първото тримесечие на годината Кобус клиентите на посредниците намаляха с 623 на 4354 ползватели на системата за подаване на поръчки на Българска фондова борса, след като през цялата 2008 година отливът се състоеше от 165 клиента на 4977 към края на миналия декември. Да припомним, че през януари бяха дезактивирани над 300 сертификата. Най-много Кобус клиенти към края на март е Карол с 1060 индивидуални инвеститори. Второ и трето място се полагат на Елана Трейдинг и Банчмарк Финанс с съответно 829 и 785 клиента. Президентът на САЩ Барак Обама е решил, че предварително подготвен банкрут е най-добрият начин за преструктуриране на General Motors, за да може корпорацията да стане конкурентен производител. Обама е готов да позволи и на Крайслер да банкрутира и да бъде разпродадена, ако третият най-голям автомобилопроизводител в САЩ не успее да сключи договор с Фиат. Представител на президентската администрация заяви, че докладът не е точен и президентът не е променял становището си от понеделник. Тогава Обама даде 60 дни на GM, за да предложи план за по-голямо намаляване на цените и дълговете от предложеното в плана миналия месец. Пътуването на американския президент е събитие, което изисква огромна организация. Президентът Барак Обама и неговата съпруга всъщност заминават придружени от величествена армада. Придружават го около 1000 души. Президентът пътува с Air Force One, който обаче е следван от втори самолет, готов да продължи пътуването в случай на повреда или непредвиден инцидент. Новата фамозна лимузина на Барак Обама, струваща $300,000, също е транспортирана с карго самолет специално за случая. Президентът пътува и с цяла батарея лекари и готвачи, като дори водата, която президентската двойка ще пие през следващите 7 дни, идва от Вашингтон. За още финансови новини четете Profit.bg.